Никъде не работя, болна съм в момента с диабет. И така. Поливъдна бригада, значи, какво значи? Той полива си, ами, да поливате? Значи, копаме лузя, поливаме, режим, е такава работа. Освен български, други езици знаеш ли? Ами, ромски. По-ромски как бихте на охлювите? На охлювите пашмоли. И на вашия език пак пашмоли? Да, пак пашмоли. Значи, като завали дъжд, или като има сутрин роса, изляват, а така изляват, отиваме, нали, да ги да берем. Тоест, като се приберем, ги оставаме, нали, и на вечер да се изакат. И после ги попарвам аз. Като се попарат, изкарвам им това, челцата ги режа и си ги готвиш. Дали пържени с лук, дали с ориз. Значи, както искаш, да си ги правиш. Какви баници можеш да правиш? Ими, с сирени, сладки баници, с лукум. Как се прави с лукум баница? Ами, ако и с готови кори, значи взимам корите, мажа кората, всяка една кора си я мажа, слагам, нареждам си лукума, навивам га, после се я режа на парченца, слагам да я печа и си го заливам. А как стават вашите сватби? Ами, обичайно време беше, значи, отиваме да искаме момата. Да, менежа ме искат и, нали, питат, ти искаш ли нашето момче да се ожениш за него? И казвам, да. И питат момчето, ти искаш ли да се ожениш, нали, за момата? Искаме. И вече взимат булката, определят там една дата. Вече си отиваш после сватбите ни, значи по наше време беше така. Единия ден ще направи от женската страна, нали, сватбата, а на другия ден ще правят мъжката. Ще правят сватбата от към мъжката страна. И тъй. Те почти едно време повечето на чардаци бяха. Да. Правиха сватбите. И да пият хората, веселят са. И на другия ден вече пак ще са прибули булката, обаче то може един ден, примерно първият ден може да бъде с червена рокля ли ще бъде булката, с синя рокля ли ще бъде, обаче втория ден задължително с бяла рокла трябва да бъде булката. А вие от кои роми сте тук? Има разни там... Ами има, да, има роми Лахо им викат, има роми Димирджи им викат, има роми са водят Калайджи. Ние са водим, да ти кажа, по принцип Калайджиите ни викат Фичири. Фичири? Да. Какво значи той? Ами да ти кажа с точност, аз не мога да ти го обясня. Да. Има ли значение? Ами има, да ти кажа... Значи, тяхният език съвсем по-друг, пък нашия език е съвсем по-друг. Ама разбирате ли са ви? Разбира се, обаче има думи. Ние казваме, мери дай, димек моята майка, а пък те казват, мундри дай. Ага. Значи в Амбарли има два чешта роми, а ви... Фичири, така, фичири, на, да. И калайджи. И калайджи, да. Димирджи имахме едно две семейства, но те пак има тук едно семейство. А колко калайджи долу-горе? Много са. 20, те са към колко къщи? На 2, 3, 4, към 5, 6, че може и 10 на къщите са. Ама те по-късно са дошли тук в Амбърли? По-късно, да, те се преселиха по-късно. Нямаме от тук от да. Нашото село, нали, да живеят, асъл вече да са от кореняци от Амбърлия. А жените ли са едни с други? Калайджи и... Ами да ти кажа, някои са женат, някои... Няма много. Вие по принцип християни ли сте или мюсюлмани? Вашия там... Ами, например, моето баба, име, моята баба, аз съм кръстена на нея, тя се казва Рами, а пък аз съм прекръстена Радостина. А дядо ти как се казваше? Дядо ми се казваше Мерджан. А по принцип, вкъщи гледате ли прасета?
Да, гледаме. Обичаите ви като на българите ли са или има някаква разлика? Ами да ти кажа, те българите, нали, събират се за колът прасето и до 3-4 часа няма никой, пък ние май си караме панаирите по-дълго време. Тук оня ден гледах по Фейсбука лазаруване. Да, имаме имахме, да, лазарки имахме. Гледах, че повечето бяха от вашите, ако не е всички. Не повечето, те всичките бяха, то нямаше едно българче, всичките ромчета бяха. Да, а то с празник от кога го отбелязвате лазаруването? Като си била малка, имало ли? Имаше, да, имаше аз. Даже моята баба ма водиш из село, взимаше едно дайре, чукаше там на него и пееше, и аз играм. И кой яйца, кой паричка даде, така. Тук за джамалото, кога се играе джамало? Аз също участвам в джамалото. Коя е твоята роля там? Моята роля е басмарка. Гледачка. Бая джамалото. А, и кого му баеш? Да мой да се оправи. Ще ми побаеш ли се едно съм джамалото? Ами, ще бая какво да правя, няма да кажа. Ами, басмата ми е бяла-бяла птичка, по син не бих хвърчи. В устата си носеше бяло мляко, както са пръскат и мляко по тези сини камъни, така да са пръснат тия ураки от и джамало. Да. За ураки са баи джамалото. И после то не можем да го излекуваме, дадат му да иде, пък се излекува това. Са найде джамалото и стани, пак пошло да игра. А трябва ли нещо да дават там стопаните, подаръци някакви за... Ими, те дават, нали, тургат му там карпуза, тургат му зърно. И с той зърно после те си го тиква му тургат. Да. И с той тия работи вече оздравява джамалото и става пак тръгва. С ромите от другите села... Имаш ли наблюдения, като вас ли приказват на ромски? По принцип, то сега тъй се извъртяха годините, че те повечето на български приказват, не на ромски. Примерно твоите деца, внуци, знаят ли ромски? Значи, моите деца, мога да ти кажа, сега тук имам едно внуче, каквото и да му приказваш по ромски, абсолютно нищо няма да те разбере. Сериозно? Да. Голямото ми внуче разбира, обаче той пък не може да говори. И то почти в селото са повечето, да ти кажа така. Вашите баби, дядовци знаеха ли турски? Да. Моята баба, дядото, на баща ми, родителите знаеха турски. Така, можеш ли да се спомниш някакви думи или изречения? Ами, аз знам някоя друга дума. Например, къде отиваш, не ригидейсен. Или пък чабук, димек по-бързо. Ама използвате ли ги в вашия ромския като... Не. По принцип нямаме такива. А чул ли са и бабите, дядовци да приказват на турски, нарочно да не ги разбирате какво се приказват? Да, да. Вярно е. Вярно е. Вярно е.